Много хора, млади и стари, посещават Беди Узаман, който живее в къща срещу полицейския участък. Полицията, която записва посещенията в дома му, не възпрепятства тези визити. Изгнаничеството в Кастамоно от една страна води до интеграция на Рисалей Нур с провинция Кастамоно. Така че посетихме такъв човек. Без да пита нищо, той ни разказа за отвъдния свят. Той веднага каза: има гроб, никой не може да го отрече. Всеки неизбежно ще отиде там. Когато един ислямски учен влезе на дадено място, той не приема цвета на това място. Той го оцветява със своя собствен. Това е истина, която многократно се е доказала при всички велики ислямски учени в историята. Сега, когато споменете Кастамоно днес, това напомня на хората за Рисалей Нур.